радвам, не защото Дани ме опипа в паузата, а защото сега дори глухите хора ще могат да чуят едно мое парче. Не знам дали знаете коя е Марли Матлин. Това е едно глухонямо момиче, което на 21 години спечели Оскар за ролята си в "Деца забравени от Бога". Когато я попитали как ще отпразнува наградата си, тя отвърнала: "Когато остана сама, ще закрещя". За мен е огромно удоволствие да ви представя един човек, който доказа, че музиката не живее в ухото, а в сърцето. Теб обичам и Нури от театър Мимарт и група Жестин! Отново с нощите сънувах, че ме целуваш, както преди. Като сните ти ме болеше и пак кървеше сърцето ми. Те обичам, искам да съм само с теб, да владяваш моето тяло, искам пак. Те обичам, искам да съм само с теб, да владяваш моето тяло, искам пак. Моето тяло, искам пак. Те обичам, искам да съм само с теб, да владяваш моето тяло, искам пак. Обичам, искам да съм само с теб, да владяваш моето тяло, искам пак.